И така, много специален поздрав от Юджан, като иска да поздрави баща си по случай неговия рожден ден и майка си по случай нейния 50 годишен юбилей, като им пожелава да са живи и здрави и все така до него. Най-големия подарък, който им прави Юджан за рождените дни на техните родители е внучката Санела. Яшабе Асанчо! Мадин Левски, поздраве от Асанчо и от Цециага. Айде за рожденника, за рожденничката, айде Южджане, айде цялото семейство горе, Яша, айде Асанчо! Yeah.
продължаваме много специално от Пене Цецяга и от Асанчо с специалитета на Левски. Една девятка оригинално. Айде! За цялото семейство! И много специално за малката Санелка. Продължаваме. Кючека, акордеон.